Това е Иван Михайлов, бивш учител, настоящ воден спасител, въпреки възрастта си 73 години. Трикратен победител в най-дългото просъществувало телевизионно състезание в български ефир, минута е много и най-важното – един от последните пазители на книгата. Вече 4 години в центъра на Кърджали той продава стари издания на символична цена – 50 стотинки до левче. Всичко започва когато. Гледах някои, имат библиотеки, продават апартамент или къща и схвърлят книгите. Защо не ги дари в някое училище, читалище, нали? Там един човек да прочете, щеше от полза. Много хора вече са ми дали книги, нали, вместо да ги свърят кой 100, кой 300, кой 400, и аз ги дарявам на различни читалища. До сега на 14 читалища съм раздал, дарил по-точно книги и едно училище. И сега даже съм събрал около 5 кашона, които ще ги дам пък читалището в Новаково. Спасява читалища от закриване, тъй като едно от изискванията е всяко от тях да има над 3000 книги. Самият той е имал над 5000. Аз имах, и защото бех си направил каталог, защото беха много, 5320. Ама когато продадах къщата си, тъй като сега съм в две стаи, нямаше къде слагам и се обадих на приятели да дойдат, който да си избере кой която иска. Нали, първо дъщеря ми си избра към 1500, които тя си ги харесва и си ги замъкна там в Пловдив и другите ги раздадах на приятели. Споделя още. Но най-интересно, че тези, които имат големи библиотеки, както наскоро един познат каза, че си е купил от негов там познат, на Димитър Талев 10-те тома и вика, има към 2000 книги, щял да ги вика, казва, вика, ще ги изхвърля в контейнера. Той вика, аз му казах, вика, бе, до Москва има един, който, нали, взима книгите и ги дарява на читалища. И той отговорил, не ме интересува, аз си ги свърля в контейнера, той дойде ги вземе от контейнера. Сам препечатва и изрисува карикатури от една забранена в годините на тоталитаризма книга. На времето, когато Радой Ралин издаде книгата Люти чушки, която на другия ден, след като те пуснаха по книжарниците, МВР ги прибра обратно, защото се оказа, че редактора, който по това време уж гледат, нали, че на едната епиграма, която е Сит Търбук за Нука Глох, прасенце отдолу нарисувани, вместо Пашка, подписа на Тодор Живков. Част от неговите клиенти са? Доста книги купуват нашите изселници, които са в Турция. Като казват, вика, ние купуваме книгите, за да ги четем, за да не забравяме български. Разказва за участието си в минута е много. Но това беше, както аз казвам, древността, 95-та година, когато станах трикратен победител. Извинявайте. Просто са, когато го наблюдахме цяла компания тогава предаването, аз защото се обаждах, когато Вучков чете, те казаха, абе ти много тук знаеш пред телевизора, ама там кой отидеш се гипсираш. Викам, кой е бе? И фанахме се на бас, отидах, явих се, станах трикратен още с явяването. Изпраща ни с подарък две книги и една известна поговорка. Книгата е прозорец към света, трябва да я ценим.